записа. И добре дошли! Благодаря ви, че отделихте от времето си, за да чуете, както бях написала и днес, малките детайли, особено в техническата част и маркетинг плана. Понякога правят много големи промени в бизнеса, така че е добре тази среща, знаете, веднъж в месеца винаги я има за бек офиса, за приложенията и за всичко, което ни помага в бизнеса, както и за компенсационния план, за пътуванията и всичко останало. Така че тази вечер съм решила да започна с нещо много важно, което си го говорихме и на тимбилдинга този уикенд, което се оказа, че много от партньорите все още не използват, за мое съжаление. Защо? Ще кажа защо. Защото австрийците, това приложение е платено. Нашите партньори, спонсори, да ги нарека от Австрия, го направиха за нас безплатно. Те са го платили всъщност вместо нас. Така нареченото Glorify приложение. Моля ви, всички ваши нови бизнес партньори, но на първо място преди това, самите вие минете тези 30 дни. Как влизаме в него? Виждате, в момента аз съм отворила приложението, но сега ще отворя един слайд, който аз съм го качила в групата. Ще го кача отново пак, за да може всеки да го ползва, който не е. Да го ползва как? С това, което виждате в момента, с камерата си, снимайки този QR код, вие може да се включите в Glorify българския екип. Трябва да ви излезе Bulgarian Team. Ако не, просто ми звънете, за да ви кажа как да изтеглите приложението Glorify на телефона си. Там се записва един код, мога пак казвам да ви навигирам, но по-лесният начин почти винаги се случва с QR кода. Преминете го това приложение, защото пак казвам, нали, мен лично малко ме е срам от колегите от Австрия, за това, че те са инвестирали средства, а ние все още не сме, как да кажа, се включили всички бизнес партньори и не сме преминали. Когато влезете в това приложение Glorify, сега съм го отворила на екран, го виждате, вие имате един график, който е вашите първи 30 дни. В него всеки ден не може да отворите всичките дни на куп, в смисъл за един ден да минете, да кажем, ден 1, 2, 3, 4, трябва да минат 8 часа, за да преминете на следващия ден, на следващата стъпка. Отварям на случайен принцип ден 9, те са ден след ден, за да ви покажа съдържанието. Първо е преведено на български за нас, пак казвам, и това е жест от тяхна страна. И ето виждате, имате всеки ден какво трябва да направим. Да поканим хора, колко са се записали, на здравни срещи. Има видеа какво трябва да правим по време на презентация, когато презентираме бизнеса, продукта и така нататък. Този запис ви го пускам само за да чуете, че дори и той с изкуствения интелект е преведен. Това видео ще разгледам основните принципи за успешно организиране на първа здравна вечер, като ще се фокусирам върху необходимата подготовка и... Така, просто исках да покажа, когато минете... друго нещо важно. Това, скъпи колеги, ви отнема между 5 и 7 минути на ден, не повече. Най-дългия е 7 минути. Така че, мисля, че всеки може да, ако има, разбира се, сериозно намерение към бизнеса, защото тук има толкова ценна информация, а, въобще в бизнеса и в живота и всеки смятам, че може да научи много, дори да ги знае, да си припомни някои неща, които са много важни. Така че призовавам ви и ви моля за вас на първо място да влезете в това приложение Glorify, да си го минете ден по ден, защото пак казвам, ще почерпите много полезна информация от него. И оттам нататък, всеки ваш нов бизнес партньор, след като го регистрирате, ваше задължение, мили колеги, да го въведете в бизнеса, като първото, което трябва да направи е да се включи в Glorify и да се включи в Glorify и да си мине ден по ден дните, защото там има
Има информация за продуктите, за бизнеса и не само. И другото приложение, за което също нали, искам всеки един да моля ви, не, в смисъл, искам, би било полезно за всеки един да има качено това приложение. Това е приложението Ecology Pro, което по същия начин всеки един от нас може да първо да обогати знанията си за бизнеса. Освен това има много неща за продуктите и това е един страхотен инструмент, с който може много лесно да давате възможност на вашите познати и близки да научат повече за продукта и за бизнеса. Какво имам в предвид? Ще ви отворя също част от тях, за да видите. Когато се инсталирате Ecology Pro на телефона си, имате го в магазина на Android и в магазина на Apple. Ecology Pro, когато напишете, може да си изтеглите приложението на телефона. Може да го изтеглите и на компютъра по същия начин. Когато изтеглите приложението, въвеждате, там ви иска ID и парола. Те са абсолютно същите, каквито са в акаунта ви в Ecology. Изписвате си ID номера 7 1, примерно 00 и така нататък и си изписвате същата парола, която е в акаунта ви в Ecology. Когато се логнете в приложението, вие ще виждате ето по този начин как изглежда приложението. Тук имате всички клипове и брошури за Омега. Имате за бизнеса много интересни и важни неща. Ще отворя за пример едно приложение, едно от приложенията. Когато го отворите, имате очилца, виждате тук, за да може да разгледате брошурата. Това е една брошура, която всеки може да си ползва, да си разпечата, ако иска, и да я дава на своите потенциални бизнес партньори, но и не само, нали, като цяло. Ето, виждате, това исках по-скоро да ви покажа, колко полезна информация има за нас като бизнес партньори. Защо? Защото когато отворите стартъп, имате доказана концепция, така първите 30 дни какво трябва да направим с нашите нови бизнес партньори. Стъпка по стъпка. Защо? Конкретни цели, измерими, седмични срещи, да привлечете, как да привличаме клиенти и бизнес партньори, какви са стъпките стъпка по стъпка, списък с имена, как да ги приоритизираме, как да изпращаме покани. Пауза лайф е. Да, може ли само да се... Да, аз ще ви мютна. Добре. Представянето на продукта и на бизнеса. Тук има супер ценна информация. Важните етапи от вашите първи 30 дни. Колеги, ако имате намерения сериозни към бизнеса, за мен всеки един трябва да прегледа също така Ecology Pro като маркетингови материали, защото ще ви кажа аз как работя. Изпращам клипа за червената омега. Тук мога да го пусна с плея. Клиповете, всички материали са преведени на български, което е страхотно. С български субтитри. Ето виждате. Life flows in harmony, wild, pure and powerful. С синтезирана информация за продукта, за митохондрии и така нататък. Клипчетата са не повече от 3 минутни, между 2 и 3 минути. Това клипче, когато аз отида тук на споделяне, избера копиране, това мога да го изпратя на Илонка, че виждам, че току-що се включва по Viber. Привет! И когато тя го отвори да го гледа, какво вижда? Когато аз си го изпратя, тя вижда бутон с количка, в който ако го натисне, тя директно може да си поръча продукта под моя профил или под вашия профил, под профила на Дани Ковачева, на Даниела Дуковска или на който и да било. Това приложение работи страхотно. Връщам се отново на това, че има страхотни маркетингови материали. Има клипче как се прави теста за Омега. Отново с български субтитри. Има клипчета за всички продукти, има брошури,
всичко е с превод на български. Виждате частта за бизнеса. Тук имате материали за бизнеса, които също са много полезни и работещи. К2Д3, колаген и така нататък. Какво имате контакти? Може да си прехвърлите контактите от телефона на приложението. Нали, дори да ви е на компютъра, виждате, аз също съм ги прехвърлила. Имате много важна тук също част за вас, за бизнес партньорите, Академия за емоционална интелигентност и интелект. Това е във всяка една част, когато влезете в Добре дошли. Виждате, имате много кратки от отдел продажби, отдел маркетинг, нашите продукти. Тук има видеа с доктор Линда Сага, която е ръководител на отдел продукти. Виждате, имате важна информация за здравето, как може да помогнат. Колеги, виждате ли всичко това, което споделям? Да, Да. да, благодаря. Виждате с какво може да помогне DHA, за всеки един продукт, видео и информация. Колеги, това е толкова ползотворен ресурс, който всеки един от вас има достъп и може да се подобри, да научи повече за бизнеса и за продуктите. Много малко хора обаче го ползват, не знам защо. Нали, света отива в дигиталност и това е толкова лесен инструмент за нас, така че, моля ви, ползвайте го. Ще видите, самите вие ще се обогатите много. В тази част академията, виждате, има обучение за бизнес партньори, за продуктите, за концепцията на Ecology, бизнес предимствата, които имаме ние, с какво да изтъкваме бизнеса и възможността, тестовете и всичко останало. Отделяйте по малко време. Разбира се, то това е индивидуално и кой каквито амбиции има и всички знаем, че колкото време отделяме, съответно толкова и ще получаваме. Така че исках да ви покажа за това приложение Ecology Pro, защото то е така много полезен ресурс. Аз, например, в момента ми е много интересно в частта здраве. Ще ви покажа общо здраве. Имате хранене, почивка и възстановяване, психично благополучие. Защото всички знаем, че както си говорихме уикенда и както сподели нашия прекрасен гост-лектор, биомолекулярния генетик господин Карловски, епигенетиката или longevity, дълголетието, зависи от нас, не само от нашите гени. Как се храним, колко почиваме, какво психично благополучие имаме, каква физическа активност имаме и така нататък. Така че това е приложението, за което дори обявиха награда в Ecology, че колкото повече хора го ползват, на годишната конференция ще има състезание да видим кой пазар, колко най-много бизнес партньори са се включили и използват приложението, защото то само ви дава. Само може да ви даде. И пак се връщам, ако имате нужда, свържете се с вашия партньор, вашия спонсор за допълнителни детайли, за настройки, ако имате нужда, как да проследявате кой е гледал клипчетата, които сте изпратили, и не само. И не само. Така че това е, което исках да ви представя също тази вечер и което е от изключително за мен голямо значение, когато си говорим за бизнеса и за инструментите, които имаме. Добре, сега само секунда, за да продължа напред. За Ecology Pro, после, ако имате някакви въпроси, разбира се, също съм на разположение. В тази среща ще се опитам да оставя време, разбира се, и за въпроси. Ако имате затруднения при инсталирането на компютъра ви, на телефона, също може да се свържете. Но пак казвам, избирам Puractic Oil Gold, изглеждам клипчето, решавам да го споделя, копирам. Искам да ви покажа как работи, защото е важно. Отивам в Viber и го изпращам на Даниела.
Сега ще ви отворя Viber, за да видите, да нагледно да покажа какво имам предвид. Клипът току-що го пейснах. Само му дадох пейст, нали, с бутон пейст в Viber и съм го изпратила на Даниела Чемширова. Даниела Чемширова отваря клипа. Момент, само. Дани отваря клипа. Back in 2015, Professor in Medicine, Hogne Vig, and Chief Visionary Officer in Ecology, Professor in Medicine, developed Hogne Vig, and Chief Visionary Officer. Така, ще спра звука, защото го пуснах два пъти без да искам. Виждате клиента или приятела, позната на който съм го изпратила, гледа клипа в момента с български субтитри. Изглежда клипа и отдолу има бутон информация. Спирам клипа. Има и бутон поръчка. Когато натисне бутон поръчка, къде отива? Виждате ли? В профила, само да видя дали виждате, да, всички виждате, отива в профила на моя профил. Бизнес партньор, виждате ли кой е? Силвия Тотева Попчева. По този начин, ако го изпрати Илонка от нейното приложение, клиента ще отвори профила на Илонка, ще влезе и ще си поръча омегата и ще стане автоматично клиент на вас. Така че това е начина, по който работи, и това мисля, че всички ние трябва да се възползваме от този инструмент. Това беше следващото нещо, което съм си записала за днес. Glorify приложението и Ecology Pro. Който не е, моля да ми пише на лично съобщение, да пише на неговия спонсор, за да ви покажа как да се логнете в Glorify като бизнес партньори, да си минете 30-те дни, защото във всеки един ден ще получите много полезна и важна информация за бизнеса и за Ecology. И Ecology Pro пък е приложението, което е вашия инструмент да работите по-лесно с вашите потенциални клиенти и партньори. Продължаваме напред, защото нямаме много време. Казах, че всеки път ще отделяме на всяка една такава среща в месеца, ще отделяме време за тези важни неща. Другото, което искам да споделя с вас е много важен момент, който всички питат и общо взето, само извинявайте, защото отворих моята страница. Това беше важно, между другото също. Всеки един от вас има начин как да си направи собствен акаунт в веб магазина на Ecology, на който да пише ето по този начин. Виждате горе в ляво на екрана вашето име като независим бизнес партньор в Ecology. Така че, нали, моля ви, използвайте го. Другото, което искам да покажа е така нареченият, сега ще го покажа, 3 for Free. Това е програма, от която всички искаме да се възползваме, но много малко хора отделяме време, за да я прочетем и да си я изясним какво точно означава. Защото от нея може да се възползват вашите клиенти, може да се възползвате и вие. Тази програма е програма на Ecology, която е създадена... Момент, само, че нещо ми се стори, че изчезна. Да, не знам защо. Само секунда, извинявам се. Къде отиде? Ето я. Да, виждате на екраните си. Създала съм този документ. Ще покажа и в веб магазина къде е всичко, но искам да ви покажа следното нещо. Този документ го направих, за да може да го ползваме ние бизнес партньорите, и ви моля да отделите малко време, за да се запознаете с него. 3 for Free, това е безплатната програма на Ecology. От нея може да се възползват и клиентите, и бизнес партньорите. Ecology използва тази програма. Тя е простичка, но пак казвам, трябва да се запознаем с нея, за да работи тя за нас, защото разбира се си има условия. Ако вие си закупите продукт и трима ваши клиенти закупят същия продукт, от следващия месец вие започвате да получавате този продукт безплатно. Така че, ако те са с абонамент, то докато им тече абонамента, вие ще получавате безплатен този продукт.
Постарала съм се да направя този документ, за да може да видите какви са видовете. Имаме месечна програма за абонаментите, има и 3 for free програма за предплатените пакети, което означава какво? Значи трябва да имате 3 клиента с предплатен пакет, за да се възползвате и вие от 3 for free програмата за предплатен пакет. Трябва да имате 3 клиенти с абонамент, месечен, купувате си и вие правите си автоматична поръчка на същия продукт и започвате да получавате продукта. Как работи програмата? Пак казвам, първия продукт за вас не е безплатен. В същия календарен месец трябва да регистрирате 3 клиента и през следващия месец ще започнете да получавате безплатно продукта си. Ще заплащате за него само доставката от 5,90. Програмата продължава и в следващите месеци, пак казвам, при условие, че имате автоматична поръчка за този продукт. Тук говорим, когато е за месечния абонамент. Има си условия, когато имаме промоции, всеки месец имаме промоции в компанията, промоциите не важат и не са включени те не участват в 3 for free. Съответно, всички поръчки трябва да бъдат платени на вашите клиенти през календарния месец, за да може да си получите вие безплатния продукт. Ако поръчката не бъде платена, то вие няма да получите безплатен продукт, а от автоматичната поръчка, която имате, ще ви се изтегли сумата за продукта. Затова молбата ми е средата на месеца, предпоследната седмица, влизайте в акаунта си и си проверявайте. Сега ще ви покажа къде клиентите, за да видите от кой е отпаднал и какво трябва да получите безплатно, защото ако някой е отпаднал, то ще ви се изтегли сума за този продукт. Така че тук съм описала, че ако имате 6 клиента, може да получите 2 безплатни. Все едно 6 абонамента на Омега, вие може да получавате всеки месец 2 безплатни Омеги. Това, колеги, важи, както казах, и за клиентите. Ако ваш клиент няма възможност, иска да ползва продуктите, да подобри здравето си, ако той намери 3 клиента и ги регистрирате под него, то той ще получава безплатен продукт. Така че това е един допълнителен, как да кажа, стимул дори за клиентите ни. Те могат да получават безплатни продукти. Друго важно, програмата, пак казвам, предплатената програма е отделна за 3 for free. Как се следи, сега ще ви покажа в акаунта. И следете плащанията, казах за практическите съвети, следете кой си е платил, обяснявайте 3 for free с примери, а не само с правила. Така че, важно уточнение, тук в този документ, който ще кача във Viber групата, за да може вие да си го използвате и да си го отваряте, когато има нужда, за да си припомняте някакви неща, какво трябва да направите, за да направила съм включително с бутона, като поръчате, дали трябва да натиснете Send Now, дали трябва да натиснете автоматична поръчка, потвърждаване и така. Да, това е за програмата 3 for free. Сега ще ви покажа къде в акаунта си може да я следите и да проверявате, защото също е важно нещо. Така, дали виждате? Не съм споделила. Споделям екран. В акаунта, когато влезете, във вашият акаунт, ето аз съм в моят акаунт, имам поле моят 3 for free. Когато го избера, се отварят моите клиенти. Ето виждате, имам 3 клиента с черна омега, имам и четвърти. Ако направя още 2 за този месец, ще получа 2 голд омеги. За сега имам 1. Тук си виждате клиентите. Имайте в предвид, че това се актуализира, когато мине плащането. Аз до края на месеца очаквам да се платят, защото аз знам, че имам абонаменти още на колагеновия бустер, имам още на детската омега. Аз получавам доста безплатни продукти всеки месец. Имам и клиенти, които тепърва ще плащат. Светват ви в зелено, ако Илонка ми е клиент и нейното плащане е на 28 януари, аз на 28 януари, тук примерно отдолу под Иванка, ще ми излезе Илонка. Когато мине плащането на клиента ви,
тогава ви се актуализира. Затова молбата ми е, проследявайте си ги регулярно и си ги гледате. От сапорт дори съветват в края на месеца, нали, последната седмица задължително да си ги преглеждаме. Затова също така ви съветвам в моите поръчки, вашите, ето виждате моите безплатни продукти, които получавам всеки месец. Ще получа тестове, защото имам абонаменти с тест. Ще получа 2 безплатни колагенови бустера, един колаген, омеги и така нататък. Сложете си периода, вашия период. Това го има и в документа за 3 for free, който съм ви написала. Сложете си вашия период в моите данни. Сложете си период на доставка, вашият да е четвърти, да е последния. За да видите всичките ви клиенти да им минат плащанията, да видите кой кога какво е платил, за да знаете какви и вие безплатни продукти какво да си поръчате, за да получавате безплатни продукти. Така че съвета ми е в период на доставка изберете си последния четвърти. Това е също, смея да кажа, важно уточнение. Добре, това беше в частта за 3 for free, което исках да обсъдим. Друго важно, да, тук отново в сайта се връщам, преди да мина в бек офиса. Връщам се в сайта, защото искам да споделя нещо с вас. Когато вие влезете във вашия акаунт, малко хора знаят за тази обща информация за продажбите, която, ако сте бизнес партньор на поне 3 месеца вече, трябва да знаете тази информация, за да не изпадаме в принципа проба-грешка. Къде е тази информация? Ето вижте, аз съм в моя акаунт. Тук отгоре, над надписа Ecology, синьото поле, което виждате в сайта, когато натиснете върху него, ви се отваря какво? Обща информация за продажбите. Тук е синтезирана най-важната практическа информация за всеки един бизнес партньор. Какво означава автоматична поръчка? Какво означава абонамент? Кога може да се прекрати абонамента? Какво означава Send Now? Достави сега. Когато поръчваш нещо допълнително, да кажем, Радка Генкова си има автоматична поръчка, която е в последния период на месеца, да кажем четвъртата седмица, но в началото на месеца Генка иска да си поръча, Радка иска да си поръча, извинявай Радка, някакъв продукт, който, да кажем, колаген. Ако натиснеш достави сега, Send Now, той ще ти дойде веднага, няма да чака последната седмица на месеца. Той ще ти дойде сега, но ще има такса за доставка от 5,90. Така че, какво означава предплатен абонамент? Ето ги периодите за доставка, които ви показах току-що в моя акаунт. Какво означава 3 for free? Отново, с линк, за да прочетете повече за условията. Какво означава може да паузирате временно един абонамент, да го замразите за един месец? Има за премиум цената от 25%. Това, което Александър Попчев обяснява, винаги гаранция за връщане на парите, ако клиента не постигне здравословни нива на втория тест, а си е пил редовно омегата 6 месеца. Кога имаме безплатна доставка? Кога можем да върнем и така нататък. Доставката в какъв период е, връщането и всичко останало. Така че запознайте се, моля ви, с тази информация. Тя е ето тук, отгоре. Относно, сетих се още нещо за 3 for free. Относно 3 for free, също така има един документ, който отново ще ви кача в сайта. Той показва този документ, какво чисто нагледно с картинки, клиентите ви, ако ползват тези продукти, само секунда, за да го извадя, да може да ви го покажа, защото там също ще си изясните доста от това. Ето, отварям го. Да си изясните, много често някои партньори ме питат, Силве, ако имам
трима клиента, единия ползва Gold Omega, другия ползва, да кажем, червена, третия класически, аз какъв безплатен продукт ще получа. Ето, виждате, тук е обяснено нагледно кога, какво получавам, както и за предплатените пакети. Тези два файла ще ги кача в канала на Ecology, а не в групата Ecology Simply the Best. В канала качваме само документи като компенсационния план и такива важни документи, които ще са ви от полза в бъдеще за работата. Въпроси до тук има ли, за да премина в бек офиса, да покажа там някои основни неща, защото искам Да, да аз искам да питам споделя нещо. и за пътуванията с Ecology. Аз искам да попитам И нещо. въпроси, колеги, до тук? Някой нещо да попита? Доля? Чувате ли ме мене? Чувате ли ме? Мисля, че се включва. Не. Да. Добре. Тогава Да, чувам. продължавам напред с бек офиса. Партньорската страница, която видяхте, когато отворих клипчето, че се отваря Оля, искаш ли да моя попита личен нещо? акаунт Силве, Ecology. Силве, Ето виждате, тя излиза тук. Който не си е направил партньорска страница в акаунта на Ecology, добре е да го направи. Затова има обучение в предния запис на Дали ме подкаста чуваш, съм, Силвия? обяснила. Доля нещо, виждам ръчичка, искаш да попиташ? Чуваш ли ме? Аз Но не не се мога да разбера, чуваш. чуваш ли ме? Силвия, чуваш ли ни? Доля има въпрос. Да. Аз искам да попитам другите, чуват ли ме? аз те или чувам. Аз Да, те Доля, чувам. точно така. Не се чуваш, не знам защо. Чува Въпросът се. ти е, когато клиент си Най-вероятно поръча Силвия не чува двоен никой от нас. абонамент, все едно Да, така е. Силвия Силвия почва не да си чува прави никого акаунт от в нас. Ecology, но си поръчва два абонамента. Един за Още мен ме. и един за съпруга ми. Силве. То в 3 for free ти виждаш само Силвия Попчева и е един. Точно така. Който е Благодаря с ти включена много. камера, да махне с ръка. Точно така. Да махне с ръка. Силвия, чуваш ли? Не се Силвия. чуваш. И И Соня не ти се не ни чува. чуваш всички. И Силвия, ти не никого чуваш не всички. чуваш. Аз не ви чувам. Вече ви Да. чувам. Никого. Чуваш ли? Добре. Да. Добре, радвам се, че вече чуваш. Искаме да попитам този въпрос, който е свързан с 3 for free. Това, което ти показа като снимка и с нарисуваните бутилчици и каза, че ако клиент поръча Gold, друг клиент му поръча Omega Energy, трети класическа, ще получи класическа. Точно така. Добре, обаче в 3 for free това къде го виждаме, защото там се зареждат едно от 3, едно от 3, едно от 3. Разбираш ли ме? Да, аз те разбирам, но това е условие на Ecology. То не се вижда в акаунта в 3 for free. Те се зареждат точно така, както казваш ти, с всеки отделен клиент, примерно с Gold, с червена и с класическа. Ето, виждате. Нали това имаш предвид? Точно така. Излизат едно от 3, две Да. от 3. И Да. така като излизат, и аз се заблудих и съответно мой дистрибутор, че реално не отговаря на условията и му маснах от автоматичната поръчка Омегата класическа. Така, ние го говорихме това с теб. Това е случай, който ще видим сега. Да. Да, аз реших да те попитам, така ли трябва да се вижда, защото това не го разбрах. Това е обяснението на Support и те затова са го сложили този документ. Тази картинка, която ви показах, не я имаше в Motimate, в другото приложение за бизнес партньори, което вече го няма. Аз съм я получила също така от сапорта. Имам и имейли за това и не само аз, други партньори също, че ако примерно имаш двама клиента с извинявай, Gold Omega и един с червена омега, с Heart and Energy омега, ти като бизнес партньор ще получиш класическа омега. Добре, разбирам. Аз съм допуснала грешка, за което нали, Но е от но незнание. но ние имаме време, нали го коментирахме вчера с теб, Това че исках сега... да попитам, мога ли? Не съм разбрала, че сме го коментирали. Дали можем да поправим тази моя грешка? Да, И защото как? чрез сапорт, винаги когато Добре, имате утре ще се някакъв чуем казус, заедно да уточним.
Ще се чуем винаги, когато имате такъв казус. Може да пишете на съпорт, може да пишете на български. Те си превеждат и разбират всичко и връщат веднага отговор. Пишете, искам да сменя автоматичната поръчка на клиент еди си кой или Просто, моята. че тя най-вероятно вече пътува. Добре, ще го оправим утре, но Добре. поправим. Извинявам се на всички. Няма, не, извинявам. Добре, напротив. Силве, довърши, моля, това, което почна. Искам да сменя автоматичната поръчка. Искам да сменя автоматичната поръчка. Ако имаш, Даниела, 3 клиента с Омега Голд, на теб в автоматичната поръчка като бизнес партньор, като нов бизнес партньор, винаги ти е заредена класическата Омега. Ти трябва да напишеш, сменете ми класическата Омега. Ти говориш в началото. Да. Това е ясно. Аз си А мисля, Дани, не е само в началото, то е и по принцип, и в бъдеще отново пак можеш да ги сменяш. Но се оказва, че сами не можем да ги сменяме. в какъв Браво, смисъл само на съпорт. той в какъв смисъл можем да ги сменяме? Ние трябва да си я купим съответно продукта отново, за да го сложим там. В какво имаш предвид под да го сменям? Ами, Примерно, имала съм в автоматична поръчка, имала съм 3 for free предния месец и в автоматична 3 for free, да кажем, на Omega Gold. И ми стои в автоматична поръчка Omega Gold, но този месец вече нямам 3 на Omega Gold, но имам примерно 3 на Energy, да кажем. И мога ли да сменя, без да купувам червена отново и да плащам пари? по принцип, Какво значи да сменя? В смисъл, трябва да си махна златната и да си купя червена и да си я платя червената. ако са ти нови 3 с червена, трябва да си я купиш. Аз говоря в смисъл, както казва Доля, че в случая за новия и бизнес партньор, спрямо клиентите, които е направил, За новия е ясно. да. Въпросът е в това дали можем да си ги сменяме. Аз затова изведнъж реших да се включа, защото така изведнъж ми прозвуча нещо ново за мене, защото наистина така ще е добре. В смисъл... Ами аз смятам, че трябва да си купиш, да си махнеш ето от тук Remove from Auto Order Gold Omega-та, ако няма да имаш вече. Виждате, че този бутон ви е активен и вие може да я премахнете самите вие. Ясно, Нямате 3 клиента, но ако ти си направила нови 3 Така е, аз точно за това, макар че логично е предвид, че са на една цена, да можем да ползваме. Това го записвам, тъй като те са на една цена наистина. Това го записвам и ще го попитам. Да, моля те. Това го записвам. Мисля, че е много важно. Да, абсолютно. Това го записвам и го питам дали може да го смениш в аутоордъра директно, просто да сложиш червената и да си ти продължи без да закупуваш ти веднъж нова червена. Точно така. Даже според мен би трябвало да може да се смени дори с класическа, защото тя пък е на по-ниска цена. И просто, ако от по-ниска се качваш на по-висока, ясно, че няма как да се смени, но на обратния случай би трябвало да има такава опция. Да ви кажа, извинявай, Дани, докато съм се сетила. Имах бизнес партньор, който от по-ниската от Омега от аутоордъра смени с по-висока и просто му чарджнаха само 23 евро разликата от картата на бизнес партньор. Това как се случва като последователност от стъпки? Това как може да се случва? С съпорт, винаги е с съпорт. Смяната на автоматичната поръчка винаги е през съпорта, както каза Доля, ние сами не можем да го правим. Да. И другия въпрос към съпорта, мисля, че е много важно да попитаме, защо все пак не можем да комбинираме златна с червена, предвид, че пак са на една цена. Имам го отговора, ще ви го изпратя. От съпорт го има официално написан. Ще го изпратя към всички. Просто си го каунтват, зачитат като различен продукт. Така е направена системата и това е. Писали сме поне 5 пъти за това. Имам официален отговор от компания. Добре, обаче пък от друга страна в такъв случай имаме право да имаме примерно
шестима клиенти с златна, примерно, и трима още с червена, т.е. те пък не ги Да. броят по този начин за един продукт, което пък в тая посока е в полза на На клиента, на нас, нас, на на нас. клиентите и на партньорите. Да, не знам Точно дали така. разбраха Аз всички. разбрах, не знам дали Че всички да, разбраха, защото от един продукт имате възможност само на два безплатни. Все едно, ако да. Илонка има 9 клиента с Gold Omega, тя има право да получава само 2 Gold Omega. Но ако има 6 клиента с Gold и 3 с Heart Energy, което, нали Дани, това визираш? Да, точно това Да, визирам. Да, тя ще получи и червена омега и 2 черни. точно така. Да. А иначе, ако ги комбинират заедно, Ще получи може би само. това няма да се случи. Да, Да. може би казвам, зависи Да. от правилото, да. Да, така е. Добре. Благодаря. Записах си за продължението и ще отговоря на този въпрос в последствие, след като го уточня и изясня с съпорт отдела. Добре, продължавам напред, тъй като времето тече. Разбира се, накрая отново ще обсъдим допълнителни въпроси. Бек офиса, като преди бек офиса, не първо в бек офиса, ще вляза, показах ви партньорската страница и там всеки един, пак казвам, е хубаво да си направи партньорска страница в сайта на Ecology. Това е бек офиса, който виждате всички вие с вашите акаунти. Имаме табло. Основните важни неща по таблото са груповия квалифициращо обем за месеца. Този обем е от всички мои клиенти, всички мои партньори и техните клиенти. Долната цифра ви показва какво сте имали през изминалия месец на същия ден, а третата цифра ви показва как сте завършили предишния месец. Тук са персоналните точки, моите PQV, така наречените. Това е персоналния квалифициращ обем. Това са точките, които аз генерирам. Ето ги, виждате ги и тук също, с мишката ги отцветявам. През този месец. Това са от моите клиенти, от моите поръчки. Точките. През изминалия месец съм имала малко по-малко. Тук имаме отдолу също така колко души имам аз под мен в групата като клиенти, колко са активните ми, 180, нали, като цяло под моя акаунт. Тук виждате през този месец колко хора са се включили, нали, joined е през текущия месец, колко бизнес пакета имам през този месец аз лично и колко върнати точки имам. Върнати точки означава, ако някой върне някакъв продукт или нещо. Сега като отворя, ето виждате, тук са се върнали някакви точки, защото тази моя бизнес партньорка, някой от нейните клиенти или тя самата е върнала някакъв продукт и тези точки са ми се отчислили. Най-важното табло в бек офиса е моя ранг. Моя ранг е таблото, което повечето от бизнес партньорите гледат предимно само него, защото той дава титулата или в случая в момента какъв за този конкретен момент, в случая точно в момента, аз на каква позиция съм. Знаете, че ранговете в Ecology, след малко ще отворя и компенсационния план, ранговете ни носят съответната твърда сума. От вице-президент нагоре, всеки един бизнес партньор започва да получава твърда сума като допълнителен бонус от Ecology. И затова повечето бизнес партньори гледат предимно ето това табло, моят ранг. За да стана следващо активна титла президент, аз трябва да имам 36 000 точки и да имам 3 активни тим лидера. Другото е най-висока позиция. Най-високата позиция, това е следващият най-висок ранг, който мога да постигна. Извинявайте, най-високия, а следващия всъщност е президент. И те ти дават какво трябва да имаш като точки, какви тим лидери и съответно клиенти или твои лични точки.
За да сте активни самите вие като бизнес партньор, условия на Ecology е да имате или 300 лични точки, тези PQV, които гледахме тук, или едно от двете. Или трима активни клиента с абонамент на Омега. Аз към днешна дата имам 7. Те, дори са и повече. Това ме държи мен активен бизнес партньор, който има право да получава комисионни от Ecology. Титлите, казах, ако е постигнало в миналото, със сигурност е изпълнимо и сега, така че всеки си гледа. Виждате, имам 16 активни бизнес партньора. За съжаление обаче, от тях към момента все още нито един няма трима активни партньора под себе си. Нали? За да стана аз президент, тези мои бизнес партньори трябва да имам трима бизнес партньора с по трима партньора под тях и 36 000 точки. Ивент календара е всеки месец какви срещи има в Ecology. Който знае английски, тези здравни разговори за бизнес всеки месец ги има. Бизнес възможности с различни топ лидери в компанията. Маркус го познаваме, той идва от 3 пъти в България, онлайн са срещите, тук са упоменати и къде има срещи на живо и така нататък. Това е ивент календара. Тук се слага, когато Ecology пристигат, когато е международната конференция в България също така. Да. Лайв бонусите. Преминавам напред. Само да ви помоля, Димка, да се заглуши микрофона. Ако може, за да не пречиме. Да, аз го заглуших. Така, лайв бонусите. Какво означава в Ecology лайв бонус? Лайв бонусите са бонусите, които ние получаваме при регистрация на нови клиенти и на нови бизнес партньори. Това са така наречените лайв бонуси, които виждате в това. Новите такива стоят в изчакване, защото 14 дни от регистрацията на клиент или бизнес партньор, той има право да се откаже. Когато минат тези 14 дни и клиента и бизнес партньора не се е отказал, те отиват в налични, в available. Като така, те стоят първоначално, пак казвам, в изчакващи. Така са в продължение на 14 дни. След това сумата става налична и може да бъде изплатена в рамките на 12 месеца. Има бутон тук плати, Pay Me, обаче това е безплатно веднъж в месеца. Ако не го натискате повече от 2 пъти, повече от един път, извинявайте, всеки следващ път имате такса от 15 евро. По принцип, компанията изплаща бонусите 2 пъти в месеца, в следващия месец. Около 5 число се изплащат тези лайв бонуси, а около 15 число се изплащат другите бонуси, които са за ранг, Team Commission и така нататък. Team Commission, комисионните от екипа под вас, бонусите за това, че съм вице-президент и така нататък и така нататък. Много важно нещо, когато направите нов бизнес партньор, трябва да влезете с него в неговия бек-офис, тук в това поле, самите си, вие също да го направите и да натиснете, да сложите чек ето тук. Искам всеки месец автоматично да ми се изплащат комисионните от Ecology. Ако не го направите в рамките на 12 месеца, комисионните на съответния бизнес партньор губят давност и изгарят. Така че, моля ви, първо в рамките максимум на 3 месеца след регистрацията бизнес партньора трябва да си въведе IBAN-а, на който да му изплащат комисионните. След това, ако 12 месеца той не си е поискал от Ecology комисионните, които са се натрупали, то те губят давност. Затова ви моля, нали, да го имате предвид и това е важно относно бонусите. Max Каба е така наречения двоен комисион. Ако през първите 30 дни бизнес партньора направи 3 клиента с абонамент на Омега, той постига така наречения двоен
бонус, който след малко ще ви покажа в екселската табличка с продуктите, където съм сложила точките, бонусите, нали, които се получават от всеки един продукт. В полето Ending може да видите кои бизнес партньори под вас и изтича този двоен бонус. Например, Илонка Миткова Чернас има 5 дена, за да направи още двама клиента с абонамент на Омега и да постигне този двоен бонус, което означава какво? За всеки нов абонамент на Омега, вместо Илонка да получава 23 евро, тя ще получава 46 евро. Само този месец януари, остават ни още 3 дни, 4. Ecology има такова условие, дори да сте партньор от няколко месеца и да не сте си постигнали, когато сте се регистрирали Макс Каба, през януари, ако направите 3 клиента с абонамент на Омега, то вие ще постигнете този двоен бонус. Ако не го направите, той ще ви се активира след 10-тия клиент с абонамент на Омега. Един вид на 11-тия клиент. Продължавам надолу. Менторски акселератор. Това е бонус, който получавате, ако в първите 30 дни постигнете така наречената EFUSKI Fast Start програма. Тя означава, че ще получите 100 евро бонус еднократно при стартирането през първия месец и оттам нататък при регистрацията на бизнес партньори, вашия бонус за бизнес пакета, който получавате, в смисъл да кажем партньора, който регистрирате, се регистрира с пакет от 500 евро или от 1299 евро, разбира се, че има разлика в бонуса, който вие ще получите като негов спонсор. Но ако сте постигнали този менторски ускорител, то означава, че вместо стандартния бонус за пакет от 1299, вие получавате допълнително още сума над тази. Така че това също е важно в началото. Топ 20 рекрутмент в компанията. Може да разгледате другите държави, кой какво прави. Няма да отделя много време. Тук беше важно, ще се върна малко нагоре. В статистиката, когато отворите вашата статистика, в първото табло, тук имате много полезна информация за вас и за това как се развивате. Само да се актуализира, че нещо не знам защо се бави в момента. Да, ето виждате, аз съм с позиция вице-президент, кога съм се регистрирала, какво съм си закупувала и ето виждате статистика през месеците назад. Какви точки съм имала, надолу какви активни титли съм имала, колко имам в организацията си платени през този месец абонамента, какви автоматични поръчки имам, колко клиента, кой е отпаднал, колко са активни, колко неактивни. Нали? Всеки тук може да разгледа и има подробна информация, както да влезе съответно и в неговата организация, да види неговите партньори какво правят, техните партньори какво правят, какви клиенти и така нататък. Това е, нали, всеки може да го вижда. Сега, на мен ми е по-лесно на английски, така съм свикнала, но всеки от браузъра си с транслейтър може да го преведе на български, като си избере български език и си гледа всичко на български. Така. Продължавам надолу с следващите табла. Пътуванията в Ecology. За 2026 година аз съм направила 1000 точки и съм изпълнила условието и живот и здраве от 17 до 22 април с 5 колеги ще бъдем в живи здрави. Ще бъдем на остров Крит, ще посетим
Тера Крета, откъдето а, се произвежда зехтина, който смесват с нашите омега масла и така нататък. Тук са поставени условията, но аз за целта съм ги превела и направила на български. На тимбилдинга го казах това нещо. Сега ще се повторя, защото има хора, които ги нямаше. Моля ви, всеки, който има желание през 2027 година, април месец, да посетим Португалия, да ми звънне и да ми пише и да ми каже, аз вече имам списък с хора, които са ми казали, Силве, какво трябва да направя. Квалификацията е от 1 октомври 2025 до 30 септември 2026 година, извинявайте. Какви точки ми носи, за да постигна 1000 точки и да дойда на пътуването с Ecology, изцяло на разноски на Ecology. Единственият разход за нас е пътуването до съответното място. Ако направите 2000 точки, то ви имате право да вземете и някой с вас. Колко точки ми носи, няма да влизам сега, защото времето тече, но всяка една нова регистрация на бизнес партньор ви носи точки. Ако е по-висок пакет, съответно са 50 или 25 точки. Ако постигнете този акселератор, който видяхме, Max Каба, вие получавате 100 точки. Ако си върнете парите от бизнес пакета по условието 10X, получавате 100 точки. Ако вие постигнете позиция президент или някой в екипа ви под вас стане президент, съответно вие получавате 500 точки, 250 за вице-президент. Това ще го коментираме, както и условията. Трябва да натрупате минимум 1000 точки за един човек, както казах. За 2000 точки може да сте двама души. Трябва да сте активни минимум 4 пъти от октомври до септември с позиция вице-президент, за да се класирате на това пътуване. Даниела Чемширова е била, Александър Соколов също. Искам да ви кажа, че са толкова зареждащи. Ето, виждате, през 2027 ще е в Португалия. Толкова споделяне на опит. Имаме тренинг с различни лектори по темата здраве, по темата бизнес. Има много забавления, спорт, екскурзии и е едно наистина фантастично, страхотно преживяване. Но за мен най-ценното и полезното е, че по този начин контактуваме с много от нашите колеги в Европа и така черпим много ценен и полезен опит. Връщам се на бек-офиса, за да продължа напред. Само една секундичка. Че съм отворила много прозорци, да мога да се върна на бек-офиса. Ето, там сме. Това беше, което исках да покажа за лайфстайл трип пътуванията. Виждате, че всеки месец тези точки се актуализират. Аз от септември до момента имам едва 258 точки. Ако вляза в моята организация под мен, не, извинявайте, тук виждам от всяка една продажба колко точки съм получавала като бизнес партньори, като аз като позиция, като вице-президент всеки месец и така нататък. И така нататък. Има подробна информация. В моята организация под мен виждам, че Доля има 440 точки, Денислава има, Илонка и така нататък. Виждам кой с колко точки е. Вече само да ви споделя, че имаме колеги, които вече са се класирали за Португалия. Platinum Trip, това е другото пътуване на Ecology, но трябва да имате позиция платинен президент, минимум, за да се класирате. Затова, тъй като за съжаление все още нямаме в екипа ни в България такава позиция, това ще го пропусна. Ще ви кажа, че миналата година бяха в Сейнт Мориц платинените президенти, а сега заминават в Мексико за 2 седмици. Така че има пътувания и за когато дигаме още позиции, има допълнителни пътувания. Добре.
Персоналната комисионна, вчера ме пита, завчера Доля, това е комисионната, която получаваме от нашите лични продажби. Персоналната клиентска, така наречената персонална клиентска комисионня. Тя се сформира от това, когато аз регистрирам нов клиент с абонамент на Омега, при самата регистрация първоначално аз печеля този Max Cap бонус, който казах преди малко, да кажем е 46 евро. След това обаче клиента ми си плаща всеки месец Омегата. От всяка негова бутилчица аз получавам бонусен обем. Един бонусен обем от една бутилка Омега е 50 точки. Тези всички ми се събират, ето виждате, сега ще ви отворя и се актуализират всеки ден. Това е бонусния обем от моите лични клиенти. Започваме да получаваме от 200 нагоре. В момента аз имам 605, но винаги се махат 200, остават 405. 10% по 405 са 40 евро и 50 евроцента. Когато надмина 1000, тези 605 станат 1000, тук процента ми става 15. Когато мина 2000, тук процента ми става 20. И сега нека да сметнем. Ако, ето виждате, това е Gold Омегата е 55 бонусен обем. Ако аз имам 20 клиента с Gold Омега, това са колко? Кой може да смята бързо? 2 по 5, 10, 1000 и колко стават? 5. Всеки може да сметне и да види. Райнер, познавате го почти всички, преди една година каза: Силве, това е много важно и това расте с времето. И ще видиш, че колкото повече време минава, тук сумата става в момента, нали, той има 11 000 клиента под него. Може да си представите какъв е неговия, да, на 7 години, но може да си представите каква е неговата персонална лична комисионна. Тази персонална лична комисионна е описана как се изчислява, отново пак казвам. Ето виждате, не, извинявайте, следващото от 1000 до 2500 са 20%. Не ги помня наизуст всички цифри. А от 2500 мисля, че се дигаше още процента, сега ще го погледна да го видя. Това се апдейтва, виждате, всеки ден и това е един друг канал на допълнителните, в смисъл на парите, които получаваме от Ecology. Customer Overview, това е кои са ми нови клиенти, кои са паузирали този месец и кои са прекратили абонаментите си и не ползват в момента. Омега 3, това е Gives Back, това са условията за тестовете. Виждате, тук имам какви тестове получавам. Това сега ще обърна малко повече внимание на тази част. Сега, всички знаем, ако не знаем, имайте предвид, че когато направите абонамент на клиент с един омега тест и сте му подарили вие първия омега тест, то той ви излиза ето тук. Примерно, Антоанета Димитрова е моя клиентка с един тест. Аз съм ми направила първия тест, съм ми го подарила, тя си е направила абонамент с един тест, който ще получи на 5-я месец. Така сами и останалите 3 клиента. Когато се съберат 3 клиента, от Ecology веднага ми изпращат 3 теста. Вие като бизнес партньори също така получавате безплатни тестове и за бизнес партньорите, които регистрирате. При всеки 3 бизнес партньора, ето аз днес съм регистрирала нов бизнес партньор, имам от преди други 2 и аз вече отново, видяхте в моите поръчки, имам 3 теста, които да получавам. Много важно нещо, което установихме наскоро и то от предната ни такава среща за бек-офиса. Ако направите абонамент на клиент с 2 теста, то вие нямате право на безплатен тест от Ecology. Защото логиката е ние да подарим първия тест на клиента, той да си направи абонамент с един тест и вие да получите безплатен тест за това. По същия начин се отчитат и тестовете за К2 и Д3, на които съм направила
По същия начин зависи от бизнес пакета, дали има включен тест в бизнес пакета, защото не всички. За К2 получавате 3 теста за 3 бизнес партньора, само ако те са си купили по-високите бизнес пакети, в които има тест за К2, Д3. Защото той бизнес партньора пак ви е клиент. Той има един тест в пакета си. И виждате, че тук, примерно, днешния ми партньор, който е с бизнес пакета от 499 евро, където няма тест за К2D3, аз все още имам двама, трети трябва да имам, за да получа безплатен тест и за 3 теста за К2D3. Компанията ги изпраща, когато се съберат трима. Не ги праща по един тест. Нали? Премиум челендж, това е допълнителен стимул и бонус. Аз го показах на тимбилдинга, сега ще го покажа и в компенсационния план. Ако аз направя 20, 50, 100 клиента с Омега абонамент, то аз получавам допълнителни бонуси от Ecology, освен бонусите, които съм получила. Тук мога да си видя в организацията какво имам през този месец и колко клиента всеки може да си ги гледа. Ако станат 20, получавам допълнителен бонус за това. Ефюски програмата, казах я преди малко, ако през първите 30 дни направите 3 клиента с абонамент на Омега, точките от тях ви се удвояват. Взимат ви се половината точки от вашия бизнес пакет и когато станат 2000, общия им брой стане 2000, вие получавате 100 евро бонус еднократно, спечелвате този увеличител на бонуса ви за нови бизнес партньори и нали, това е така наречената бърз старт. Тук виждам кои под мен колко дни им остава, за да постигнат, кои мои бизнес партньори, колко време им остава, за да постигнат тази програма. Директорската програма по същия начин, когато регистрирате първия си бизнес партньор, имате 60 дни да регистрирате още двама. Ако имате 3 бизнес партньора и 4000 точки, вие постигате директорската програма 60. Тя ви дава еднократно първоначално 250 евро бонус и след това, нали, съответно, позицията директор. Тук виждам кои под мен все още, нали, имат, всеки може да си види в таблото. Кои са ми клиентите, кои са ми бизнес партньорите. Също мога да проследявам. С бутон More винаги има, виждате, нали, може да получите допълнителна информация. Като отворя, виждам кой е платил към момента, знам си ги всичките и мога да видя кой не е платил и да се свържа да видя има ли някакъв проблем, защото общо са ми 28, а към момента само 8 са платили. Очаквам до края на месеца още плащания. Тук може да си проследявате. И стаята чакалнята, новия ми бизнес партньор, аз имам 60 дена време и мога да го преместя под някой от моите партньори, който примерно в момента гони позиция, ранг и искам да го развивам. Ако някой партньор има 2 бизнес партньора, аз мога да сложа този мой нов бизнес партньор под него, за да му станат 3, той да ми стане тим лидер и да ми помогне, хем да си помогне за него, хем на мен да ми помогне за позицията ми следващата, защото да кажем ми трябват нови тим лидери. 3, не нови, а 3. За да стана, видяхте тук, да кажем, президент. Добре, тук по таблото, отново като го преведете, ще видите, че има много информация за вашите members, членове, имате статистика, тук имате, може да търсите бизнес партньори, кои са активни, кои крака под вас, така наречените крака или клонове са активни. Нови клиенти, нови бизнес партньори, има доста полезна информация, която всеки един по-малко от време на време трябва да се запознава. Особено като мине, да кажем, минат 6 месеца от вашата регистрация, вие трябва лека по лека тук, нали, да се запознавате. Бонус репорта ви дава информация за Кап акселератор репорт, това, което ви казах,
Тук си избирате и виждате нали, от кой бизнес партньор какви бонуси получавате. Лайв бонусите са тук, което е много важно да си го проследите. Вие можете и от самото табло. Тук ви дава от всеки един менторския бонус. Това е бизнес пакет, а кап бонуса това е клиент. Придобиване на клиент. Ето, тук имаме Gold Omega или Heart and Energy. Бонуса, който ми е изплатил Ecology е толкова. За този бизнес пакет аз съм получила толкова, нищо, че това не е мой директен. Получавате надолу под вас също, зависимост от ранга, слизате надолу, също получавате бонуси от вашите партньори, бизнес партньори, когато регистрирате бизнес партньори. И така нататък, но това ще го коментираме друг път по-подробно. Тук може да си видите от всеки какво нали, сте получили като бонус. Тъй като наближава да декларираме, тук може да си избирате по месеци, за всеки месец какво сте получили. Примерно, това ви е служебна бележка, която да отчитате. Тя се принтира и може да си я отчитате в данъчната декларация. По принцип е светло, просто моя компютър сега замъглява, защото е вечер, но да, може да си принтирате служебната бележка. Тук отгоре в Commission Report обаче пък може да виждате от кое какво сте получавали като разбивки. Сега аз ви го показвам. Персоналната ми лична комисионна е 44, Team Commission на всичко под мен, което се случва, са толкова. Това е за титлата ми, това е за бизнес пакетите, бонуса от бизнес пакетите и така нататък. Всеки може да си ги проверява. Тук имате материали, има ги на български, част от материалите преведени. Тук си въвеждате банковата сметка, може да си сменяте пина на бек офиса и всичко останало. Това е бек офиса, скъпи колеги. Никога няма да... Аз още след почти 3 години смея да кажа, че съм на 90% го разучила и обучила. Така че винаги има какво ново да научим. Затова ги правиме тези регулярни месечни срещи. И сега дойде време за... Аз исках да отворя само набързо и компенсационния план, защото в него вие също трябва да... Маркетинговия план на компанията. Всички тези неща, които ги обяснявах до момента, са описани на български език. Аз съм го качила този компенсационен план в канала в Viber и от него също всичко това, което казах, може да се нали, запознаете, като основните най-важни неща. Първите 3 стъпки, 3 клиента. После 3 бизнес партньора. Пакетите, нали, те са ясни. Вашите първи цели. Този ефюски бърз старт, за който ви говорих преди малко. От вашия пакет се вземат половината точки. Всичко е описано. Какво означава бонусния обем, то определя вашата комисионна, ранга, кое ви определя. Тук също имате за тестовете, нали, възможността да получите омега-3 тест или за витамин К2 и Д3. Ето, дават ви го обяснено, както ви го обясних и аз. Тук си пише, че когато регистрирате 3 клиента и те ви платят доставка на абонамента с един тест, то тогава вие имате право да получавате нали, безплатния тест. За 3 for free по същия начин. Кап бонуса, който може да го направите на Max Cap, от 20 евро да стане на 40, което само януари месец за хората, които не са го постигнали по регистрацията си. При регистрацията си може да го направите сега през този месец. Като Илонка, например, с още 2 клиента. С абонамент на Омега. Ето го, първите 30 дни този фаст старт, за който говорих. Увеличението на бонуса за бизнес пакетите. Тенекса, това е
че вие можете, след като се регистрирате като бизнес партньор, имате една година, през която да имате 100 клиенто бутилки Омега и 5 бизнес партньора от Ecology ще ви върнат парите за вашия бизнес пакет в деня, в който го направите. Имате срок за това една година. Ето, описано е 12 календарни месеца, да постигнете 100 покупки, 100 бутилки на Омега. Те може да са с 10 клиента, може да са с 15 клиента. Просто трябва да имате 100 бутилки под вашия акаунт. Бизнес партньорите обаче се зачитат с комплекти минимум от 500 евро. И така, ето го това, което видяхте в бек офис. Ако имам 20, 50, 100 клиента, 250 или 500, какъв допълнителен стимул ми изплащате от Ecology? И ако си спомняте, в събота Александър говори за двете посоки в бизнеса, как някои тръгват наляво, някои тръгват надясно. Някои развиват мрежа с бизнес партньори, някои правят само клиенти. Ако ние правим само, има и такива, които правят само клиенти, също виждате доста добри така финансови стимули има и за това. Ето и персоналната клиентска комисионна, за която ви говорих. От 200 до 1000 точки получавам 10%, от 1000 до 2500 20% и над 2500 са 25%. Всеки един продукт, виждате Essential, примерно носи 25 бонусен обем. Шейка, нали, всички продукти, видяхте как се сумират, изваждат се винаги вестата и каквото остане съответно по процента е сумата, която се изплаща. Това са бонусите, които получавате, зависимост от позицията, която сте, когато регистрирате нов бизнес пакет, съответно с какъвто той бизнес пакет е. Това са сумите, които получаваме за регистрацията на нови бизнес партньори. Казах ви, че от една определена позиция има твърда сума. Виждате, от вице-президент е 300, за президент е 600, нагоре се качва на 1100 и на 1400. Тук е описано това за директорския бонус за 250 евро, за които говорих преди малко. Когато регистрирате трима бизнес партньора в този 60-дневен срок, така, състезания, пътувания, тук може да видите за комисионните, всеки да го прочете, в зависимост от това, за поколенията надолу под вас какво се получава, но това вече е малко по-дълбока, по-надълбоко слизаме. Мисля, че не е тази вечер времето, защото доста просрочихме. Ранг за издигане на бонус. Когато Илонка стане от директор, вице-президент, тя ще получи автоматично 125 евро, освен сумата за вице-президент, ще получи 125 евро за това, че тя от директор. Това е стимул да искаш да качиш горната позиция. От вице-президент, когато качиш на президент, ти получаваш 2500 евро, само че разбити в 6 месеца. На 6. Така че това казах ви, че Ecology рекичките за доходите са няколко, не е само бонус, не е само комисионна. За различните съответно постигания и има допълнителни финансови стимули за всяко едно нещо. Добре, виждате, когато станеш примерно Double Diamond, амбасадър е нашия Райнер, който познаваме всички от Австрия. Виждате той каква сума получава само заради ранга си. Нали? Разбита, да, на 12 месеца, но 60 хиляди са си 60 хиляди евро. Така че продължавам напред. Ето ги екипните комисионни. В зависимост от това каква позиция сте вие, до кое поколение под вас надолу получавате комисионна. И последното, което искам да покажа по бек-офиса, ранговете в Ecology са 10. Бизнес партньор е когато си закупя бизнес пакет. Аз ставам бизнес партньор. Следващия ранг е когато имам 3 бизнес партньора под мен.
Задължително съм активна с 300 точки или 3 клиенти с Омега. Задължително винаги виждате го. Нали? До Gold президент са 3, след това стават 6 клиента или 600 точки. За да стана тим лидер трябва да имам 2000 групов обем за месеца и да имам 3 активни бизнес партньора под мен. За да съм директор, виждате, че винаги трябва да имам 3 бизнес партньора. До всички рангове в Ecology. От тим лидер до Double, Diamond, Triple Diamond вече има, Ambassador. Отново трябва да имам 3 клона под мен. Разликата е в точките за месеца. За директор са 4000, за вице-президент са 12 000, за президент са 36. Видяхте го в таблото в бек-офиса. От президент вече нагоре не ми трябват само 3 бизнес партньора. Трябва да имам 3 бизнес партньора, които имат по 3 бизнес партньора. Нали, съответно. Но това всеки един, който иска да расте, ние знаете, че с Александър сме на среща да коментираме как това да стане. Правилото 60 за 40, знаете на него, то ви позволява само 60% от вашия общ обем от един от клоновете да използвате за титла, за ранг. Или какво се има в предвид. Аз, за да съм вице-президент, Илонка е мой бизнес партньор. Ако Илонка има 16 000 точки, другите ми бизнес партньори нямат точки, не са направили почти нищо, да, аз имам 16 000 точки, но не мога да бъда вице-президент. Нищо, че имам 3 партньора. Илонка ми е най-силният крак. Аз от Илонка взимам само 7200. Аз трябва да имам 4800 точки от другите ми партньори, за да мога аз да си взема позицията, която гоня. И виждате, че за всяка позиция това е описано. Тук компанията стимулира бизнес партньорите да си развиват структурата, а не намерила съм Илонка, която идва с екип от 10 души, прави ми 1 милион точки и аз си мисля, че ще стана Double Diamond. Да, но аз от нея взимам само 60% за моя ранг. Трябва да развивам и другите си. Това е правилото и тук вече може, когато се зачетете в бизнес плана, когато имате време да четете маркетинговия план, имате и речник на термините. Какво е автоматична поръчка, какво е клон, каква е квалификацията за бърз старт и не само чакалнята и всичко, което аз се опитах, какво е възходяща линия, ето го правилото 60 в един клон, с пример. Нали, и всичко останало. Има, тук пък се виждате бонусния обем не, това е макс каба. За какъв продукт, какъв комисион получавам. Съответно, ако съм постигнала макс каба, той ми се отвоява. Това е компенсационния план, който също, колеги, съм качила в канала на Ecology. И другия инструмент, защото някои ме питат, особено в края на месеца, трябват ми силове още 30 точки, какво да направя, защото ми трябва 30 точки, за да стана следваща позиция или да активирам някой бизнес партньор под мене. Ами, примерно казвам Вале, че виждам Валя Маринова, отваряш списъка с точките и с бонусите и тук имаш при регистрация на абонамент ти получаваш 175 точки на клиент с абонамент. Ако си постигнала макс каба, ще вземеш 46 евро бонус. Ако не си го постигнала, ще вземеш 23 евро бонус. Следващия месец, втория, ще получиш 55 точки. От третия нататък, нали, смисъл ще получаваш бонусния обем е 40, този за персоналната комисионна. Тук ги има всички продукти. Ако поръчаш една бутилка, ще получиш 55 точки, но няма да получиш. Компанията Ecology не стимулира продажбите на еднократни продукти. Когато продаваме еднократен продукт, ние като партньори получаваме само точки, не получаваме бонус.
бонусите се получават при абонаментите. Така че този списък, това беше другото, продуктовия лист, който може да използвате. Виждате, превела съм го на български, описала съм абсолютно всичко. Кое колко струва, какво ви носи, за всеки един продукт с абонамент, без абонамент, за колагените и така нататък. Така че това също, както и бизнес пакетите. И завършвам с това. Имаме още няколко дни. Бизнес пакета, който са пуснали за този месец е уникален, като стойност, като съдържание и като точки за нас. Защото с трима бизнес пакета от този промоционалния за този месец, всеки един от нас може да стане вице-президент. Ако има трима потенциални партньори. Така че малко време остана. Напомнете, ако някой се е чудил, ако някой е размишлявал, ако някой, знам за такива хора, които имат нали, така, визия за нещата, но все още не са стартирали. Мисля, че сега е момента. А за вас, бизнес партньори, които не сте си постигнали макс каба, мисля, че е грехота за всеки нов клиент вместо 46 евро да получавате 23 евро. Нали? Двойно е. Това е от мен. Много е и много време мина, за което се извинявам, но са важни неща, които така с времето всеки един от нас трябва да си доизяснява и разбира. Въпроси? Коментари? Или вече ви приспах? Виждам само Маринова и Чернас. Другите, може би, вече съм ги приспала с моята дълга, нали, то не е лекция ми, това не е Беше обяснение. много полезно, Силве. Благодаря ти. Да. Добре, и аз благодаря. Ако няма... някой пише. Добре, само да видиме. И аз благодаря много. Да, не, само исках да видя дали няма да, въпроси в чата. Няма въпроси в чата. Завършвам с това. Qualify за всеки един от вас. Аз виждам кой се е включил и кой минава. И виждам и кой ден е минал. Така че не го казвам за това, че мога да ви следя, но наистина виждам колко са се включили и на кой ден са. За това. Даниела Чемширова беше с мен в хотела Маринела ли беше в Виена, ни покани Маркос и ни представи това приложение колко е полезно и наистина видяхме, че те са платили за нас и на мен лично ми е неудобно да не сме се включили всички и да не го ползваме. Ecology Pro за клипчета, брошури, бизнеса, които може много бързо и лесно да пращате през Viber, Messenger, имейл и така нататък е второто нещо. Ще ви кача в Viber канала отново. Има го компенсационния план, има го продуктовия лист с точките и с бонусите. Ще кача документа за 3 for free. Също да го отваряте и да си го гледате. И последното е, който иска да ходим заедно в Португалия, нека да ми напише по Viber налично, да ми звънне. Силве, кажи ми, защото вече имам 6 души записани, които са ми казали: Силве, кажи ми какво трябва да направя, за да ходим в Португалия заедно. Аз ще помогна и за това. Това беше от мен, скъпи колеги, за тази вечер. Благодаря още веднъж за вашата ангажираност. Спокойна вечер първо, успешна и хубава седмица и последно и най-важно, бъдете здрави и си пийте редовно омегата. До нови срещи! Пишете ми налично, който каквото има. Знаете, чуваме се, държим връзка. Всичко добро и лека вечер. Спирам записа, ще го кача в канала. Няма нужда да ми пишете имейлите си. Ще го има в канала в Viber. В YouTube, извинявайте. Спокойна вечер. Чао!